в момента една партия, това е и то еднолично, партията на промяната, поголовно подменя всичко само с нейни кадри. Кое налага? Без да се коментира изобщо обществото, сменят се бордовете на тотото, на Държавната конституционна компания вчера, разбирам от медиите, където са държавните предприятия, Кинтекс, там са огромни ресурси, с никому неизвестни хора, въобще не коментирани, на каквото и да е ниво. Всъщност ние подкрепяме 36 депутати от партията на промяната, те управляват на 100%, изключвам външно министерство, където имаме поглед и през външната комисия, разбира се. Разбирам, сменят на ГРАО, на... поголовно се сменят хора. И тук, понеже Демерджиев няколко пъти подмята за записите, да, нас също ни тревожат тези записи. Но в началото на тези записи имаше една приказка ала-бала с президента. Демерджиев услужливо я прескача, защото този главен секретар е гласуван от Министерски съвет, в които са били и тези хора. Това са истините. Разбира се, че той не се справя. А това, което искам да кажа на, на господин Борисов, аз вчера го слушах и за ротациите, и за неговата идея как се справя правителството. Първо, ако иска да си говорим, винаги може да ми дигне телефона, а не през медиите. Това искам да го заявя ясно. Не ви вдига, така ли? Ми не, не. Направо говори някакви неща на медиите, без да се чуваме, надявам се, на 1 септември да продължи комуникацията. Второто, което ме притеснява много, е, че миналия път, когато редовното правителство падна, беше главно заради поръчките за управлението на българските пътища. Ние искахме да ги пуснем напълно прозрачно, парите да отиват в реално строителство и асфалт, не в чували. А това, което в момента се случва, е министър Цеков пуска отново поръчките по най-прозрачен начин, с електронно подаване на офертите, на най-ниска цена, където не може да има корупция. И сега въпросът ще бъде дали същите икономически интереси, които свалиха миналото правителство, ще почнат да клатат и това правителство, защото знам, че там става дума за стотици милиони и най-вече за честното строение на тези пътища без корупция и с високо качество. Ние няма да отстъпиме на тези приоритети. Да. Ние трябва да си отговориме на по-съществения рамков въпрос. Защо направихме правителство? Защо ГЕРБ върна мандата? Защо ГЕРБ се съгласи на всичките им условия? За да има редовно правителство. Така. Това не се отчете. Това не се отчете. Счита се, че на нас някой ни бил дал. Това е подразни най-много. Ние ви дадохме. Не, ние нищо не сме искали и нищо не сме получили. Нашето право идваше от изборите. 7 дни били малко за регулаторите. Ако са 14, ще стигнат ли? Ако ще стигнат 14, ги направим 14. Ма питам, какво работихме в парламента, знам какво работихме. Какво работиха правителството? Къде са законите за плана за установяване? Несоха ли? Нали бяха готови? Аз не знам, не си представям деня след 8 месеца, в която се ротираме и ще стане правителство на ГЕРБ. Аз си слушах запис. Това, което правят, има една ключова фраза. С това правителство на Асен Василев трябва да влеземе в местните избори. С тяхно МВР, с техни служби, с техни областни. Сиреч, те с цялото си действие се стараят да спечелят служебно местните избори. И само да кажа, ако някой си мисли, че, ако някой си мисли, че ние ще си говорим само по медиите и ще си казваме едни условия срещу други, не. Днес цялата ни парламентарна група отива на съвещание, за да вземем решение какво правим, ако този тип нарушавания на разбирателството продължават. Защото ние няма да стоим само и да говорим. След днешния ден ще имаме ясна декларация какви са действията, ако ГЕРБ продължи в същия този подход. И този подход на бавно изменяне на договорката и заменяне на малки теми с огромните теми контрола на държавата през регулаторите. Подаването на оставка е един от тези обсъждани варианти? Потенциално да.
срещата, след 2 часа разговори за коалиционно споразумение, стигнаха до решение да се видят. Резултат няма. Коалиционно споразумение няма, управленска програма няма. Ние още в самото начало казахме, когато това правителство беше съставено, че то няма как да бъде стабилно. И че правителство може да бъде гласувано, но то няма да издържи дълго и ще предизвиква само много по-сериозна политическа криза. Виждаме, че всъщност политическата криза не се разреши, а се задълбочава, защото предстои да се избират ръководители на институции с изтекал мандат, за което аз съм сигурен, че все още няма никаква договореност вътре в тази така наречена коалиция между ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Декларация от името на Има такъв народ, тя е посветена на лицемерието и е... Затова сега ще чуете лицемерие в действие. Не, няма да... Нито глас за Перски. Става дума за българска държавност. Става дума за нашето бъдеще. За това как ще се развива България. Това е Христо Иванов. Нито глас за Перски, за да можем ние след това в парламента да гарантираме, че ще има управление, което ще постави ГЕРБ и ДПС в карантина. Не, няма да има достъп на ДПС и на ГЕРБ до кукъла на властта. Че ще им бъде отказано това, което те смятат по право, първата брачна нощ на всяко управление. Нито глас за Певски. Това е въпрос на национално устройство. Това е въпрос на патриотизъм. Не се чува ли? Господин Събрутев, моля ви, без... Господин Събрутев, седнете си на дупето. Господин Събрутев, моля ви. Така, нито глас за Пеевски. Става дума за българската държавност, става дума за нашето бъдеще, за това как се развива България. Нито глас за Пеевски, за да можем ние след това в парламента да гарантираме, че ще има управление, което ще постави ГЕРБ и ДПС в карантина. Не, няма да има достъп на ДПС и на ГЕРБ до кокала на властта, че ще им бъде отказано това, което те смятат по право, първата брачна нощ, всяко управление. Нито глас за Пеевски. Това е въпрос на национално достоинство, това е въпрос на патриотизъм. Христо Иванов, лицемер номер 1 на републиката. Благодаря. Аз искам да използвам случай да призова управляващата коалиция най-сетне да се вземе с българския дневен ред и с проблемите на българите, защото темата Украйна се експлоатира от управляващите явно като спасителен пояс, с който да отдалечи вниманието на хората от това, че нямат визия, програма и реални действия в отговор на проблемите пред страната и пред хората. Това криене зад Украйна може да работи, но за известно време, защото проблемите се трупат, а хората чакат отговори. И проблемът е, че криейки се зад Украйна, управляващата коалиция все повече отстъпва от редица важни европейски ценности. Върховенство на правото, а не неговото погазване. Борба с корупцията, а не нейната закрила. Прозрачност, а не зад кулисия. Свобода на словото, а не цензура. Повишаване на стандарти и качеството на живот на хората, а не тяхното ограбване. И много важно, отговорност пред избирателя, а не неговата измама.